Много е палувал. Да. Палав. Така. Късно ще може да почине. Лили, как плюят тия калмари? Ти извади ли го? Втори бе. Ама ти от... Да, не, аз за първия видях, ама то много го моткаш. Ебе, късно да бе, момче. Късно. Не бързе, бе. Това бе. Дай тук, дай покажи. Покажи дядко тук на камерата. А, майка. Тиш, не псувай. Това е и глупо за това. Я. Хвани го и то, хвани го и то. Долу ми, долу ми. А, така. Айде, бе, обаче, ой, ой, гледай сега, бабко, погледни на другите хора гърбовете, че друг гърбовете се ме е мокър. Що го обстрелват всички калмари, не го не мога да разбера. Това е приятелски огън от всички страни. Люба, ако такова да вземе да го подминем точката. Не, аз стана и това метален. Не го дръж към мене. Не към тебе. Не към тебе. Айде. Айде. Каламарче. И аз съм дълги фан. Чакай, чакай, бабо, бабо. Ай, си. Оранж. Да, и как се обръща и ме леки ми? Ако обичате, дръжте го към лицето си. Ох, как искам да го закача и да фана на него си негритка. А колко време ги търсиме тия калмари из Левкада? А да ги намерим, а да ги намерим. А те били тук живеят. Два или три. Значи, два или три? Да, като въртиш по-бавно, два пъти ме чува. Два или три, защото имаш добър приятел в лодката, да ти върза но... още едно допълнително. Два или три на това. Два съм сигурен, че. Но като въртиш, като ти чукне първия, въртиш бавно и веднага ти товари някой. Да бе, аз доста ги гледах, човек, като закачиш, защото бавно, много, бавно, много, бавно много трябва да се върти. Кряга е, бе. Не, колко. Е, баси майка. Тя, толка ти пара. Баси майката. Чакай, не псуе. Гей. Гей, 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 гей. Край, че си. Айде. И това е хеви метал. Метализе. Искам да товаря чипарето. Чипарето ли беше? Как бе? Как ви? Чипари. Чипари. И но чипари. О, тук. Ето е как ме взима. Ма това ми взима на долу, бе, човек. На долу, бе. Ай! Това е като фонтана пред народния. Ти, братко, още от как почна оня топот, от как те фана за кубинката, разбрах, че ти си цяла на мекотелите. Ти си просто по главу. А ти на земноводни. Не и на пилет. На хвъркат. Къв албатрос за ших. На джик. На джик под водата. Фърляме по едни туни, братко, мили? Ама фърляме, ами те шляпат едни туни такива големи по 10 кг и нагоре. Сега и не мога фанаме ни една, те се хранят с някакви малки рибки, де ги знам с които се хранят, не мога фанаме ни една. Хвърляме в джурумите, обаче те е много пилета там. И пилетата като го видят този джик и повестяват. И на едно малко шорт джикче такова хвърлям. Да. Или хвърляхме на какво ли не, на големи попери, на слайдери, на това, на няма. И като ги гледам една след друга се пробват, викам някой ще ми вземе отдолу под водата и тупп една. И се разперият както Исус Христос под водата. И се напъва. И се опитва да хвърчи. Ето, как ги лови, бе, то как ги лови, не спира, бе, на светло, на тъмно.
Какво ли не прави? Изключвам лампата, включвам. Чай да видя дали пък... И аз не съм фанал, от копа ми се огъва така въйците на мен. Най-вероятно съм закачил нещо, или парца, или калмар. Чай да видя дали не е хумбъл тук. Как се бата? Комичната музика по филмите е заради това. Студено му е, спи му се, владене, лек. Не мога си разели какво. Аз да не се прецакам, вирвелчето съм си го сложил, съм си го свалил, което ми даде омето. Знаете, е тази светла личност. Още е жив, ако писате. Но все, сега пролетта е взето, мога да идва за риб. Обикали зливите, пръска пшеници, тури, сади. Предълбочава. Той нашия от модерен земеделец. Не уре. Предълбочава. Химик. Цара на химията. Отново имам стилна комбинация. Бяла макара, бяла въйца. Въобще бял мерцедес ме преследва в живота. Нищо, че съм със зафира. Не го гледайте това. Това е клуб на пенсионера. Искам да ви предбър... Да станете свидетели на предаването с Нафтали в джоба. Ето го водещи. Нафтали в джоба. Що издани рибата ти и другата, бе? Да, аз съм я изданил. Аз съм я изданил.